Отегляме, добро утро. Така, включвам се да кажа, че аз съм, ако не най-лошата, може би много лоша майка. Не знам дали познавате човек, който е забравил чантата на детето си по време на път. Всичко, което бях приготвила, целия и багаж, го забравихме. Аз го забравих вкъщи. Направо срам. Пален. Къде отиваме, мамо? До България? До България ли отиваме? Къпи, къпи, къпи. Тати с Даренчи. Оха. Ние отиваме за Пловдив, ма и Бургас става. Ой, багаж, без багаж, продължаваме. На самолета ли отиваме? На самолетчето. На самолетчето. Я да се покажем за моя влог. Flight and other payments must be processed only by card. We only accept Visa, Mastercard and American Express. Български сняг ли? Просто сняг е. Български сняг. Ей, първа среща на Дари със снега. Еха! Вау! Ай! Браво! Айде към баба Тони! Привет на всички! Вече Дарито спи, в колата сме. Пристигнахме по-получно. Годунди, спинка. А вънка, между другото, е снежно. Не знам дали се вижда. Не. Тук е затъмнено стъклото, но сега като стигнем в кричим, ще видите. И готов за колене на прасе. Модерен. Модерно колене на прасе. Добро утро отново от Кричим. В момента вече, понеже повода, за който дойдохме в България, да се коли прасе. Ужасно. И сега в момента го пърлят. И ще ви покажа как го пърлят. Там после ще махат кожи и някакви такива работи. И така. За сега да.
Значи бях взела и ръкавичките, ама... Ей, Снежинке! Здравейте! В момента отивам до аптеката. Слава Богу, не е за нещо лошо. Просто Любосе си има киселини в душата и трябва да му купа нещо за киселини. Иначе в момента е 5:30. Ето го Балкана леко отзад. И мисля, че 2 градуса, не е толкова студено. На всеки, който казвам, никой почти всеки се изумява, че на мен ми е по-студено в малата, отколкото ми е студено тук. Въобще не ми е студено. И така. Използвам времето малко да разкажа за вчера, понеже беше доста голяма суматоха и наистина няма време особено много да снимам. Най-смешната част от цялото пътуване беше, че забравих багажа на детето. То се случи адски смешно. Багажа беше пред почти през вкъщи. Аз взех друга турба, нали, за да помогна. И помислих, че всъщност Любо е взел чантата на детето и там ми беше грешката, защото не я беше взел. Искам само да покажа, не знам дали се вижда хубаво отзад планините, много е красиво. Но телефона не може да го фане добре. И да, така. Пътувахме чудесно. В София имаше сняг, но вече след около 30 км след София всичко приключи. Тук още не е завалял сняг. Може би няма и да завали. Прасето вече е заколено, нарязано, изпечено, изядено. Може би не цялото. И вече всички са на масата, разпули се. Отядени, пиени приказки, само че, както споменах, аз отивам до аптеката и малко разходка след. Оп! След голямото ядене. Малка част от центъра на Критим, само че вече е малко тъмно. Надявам се да се вижда. И сега ще отскоча от другата страна, за да ви покажа моста. А сега се насладете на невероятната гледка. В това зимата, честно казано, ми е любимия сезон. Въпреки че откакто имам дете съм доста по-страхлива, но и това, и към това ще притръпна. Но просто има нещо толкова величествено в този сезон, толкова мистично. И всичко е едно сиво и студено и просто много ми харесва. И много-много ми липсва. Наистина адски много ми липсва. И сега просто се наслаждавам на макс. Надявам се да ви е интересно, да ви показвам интересни части от нашето пътуване и моят видеодневник. Добро утро на всички. Днеска сме ден 4 или 3. Върнахме се от Кричим и бяхме вчера на театър на опит за летене от постановка от Народния театър, гостуваща в Драматичния театър Пловдив. И беше невероятно, но не съм снимала абсолютно нищо, защото си забравих телефона. И просто нямаше как да снимам, но пак казвам, наистина беше много хубаво, прекрасно, всичко беше супер. И сега вече сме в къщи, но днес ще ходим в Гранит на село, понеже днеска сме, мисля, че 31-ви, а пък на 1-ви ще празнуваме рождения ден на мама. В Гранит. И вече там ще снимам, обещавам, но пак още веднъж не успях да снимам театъра.
Здравейте, вече пристигнахме на село. Обядвахме и сега всички спят. А пък аз искам да ви покажа двора на Лели и мама. Това е първото дворче. И между другото, вижте какво има тук. И да, показах ви кукичетата. Сега ще ви направя малко обиколка на дворчето в... на втория всъщност двор. Миналата година е там. Ето там беше басейна. И сега лятото, като идваме, пак ще го надуем. Небесата са много красиви. Мисля, че само през зимата има тези гледки. Общо взето днес е топличък ден. Имаше слънчице. Може да успеем да видим и залез, който предполагам ще е скоро. Ето така, мисля, че вече се вижда по-добре, понеже деве бях на друг режим. Красота. Тук на село времето е спряло и има едно блаженно спокойствие. Всички спят, печката бумти. Запалени са всъщност двете печки, не само една. Ето сега ви показвам другото дворче, което имаме, третото. То е така по... още не е управено, но пък лято става много хубаво. Преди, когато мама и Леля взеха къщата, този двор беше ама целия в дървета. Но понеже не бяха поддържани, се наложи да ги отсечем, колкото и ужасно да е. Просто защото едно, че е много трудоемко да се поддържат. И второ, че не бяха в добро състояние и нямаше какво да се направи, освен да се отсекат. И така една панорамна гледка от задния двор. Ето сега панорамна гледка на нашата къщичка. Едно котенце! Мати! Много си хубава ти! Така, ето това е основният двор, като тук лятото седи масата с столовете, а тук преди не знам какво е било. Може би място за животни. Сега се ползва за столове и дърва, за огрев. Имам си компания през цялото време. И просто реших да ви покажа този красив момент. Гледам да си запечатвам все повече от такива. Защото ако не ги запечатаме, после остава само спомен, но обаче не можеш да го споделиш визуално. Ето това е къщата от тази страна. И сега ще ви заведа да видите къщата от другата страна. Между другото, доста ходене. Голямо е. Опа! Закачих се на розичка. Ето това тук. Леля ми си прави екологичен тор. В случая това е за розмарин. Иначе, живот и здраве, на лятото, като дойдем, пак ще снимам да видите колко много цветя има. Добро утро! С Дарито сме на разходка в двора. Дари, кажи здравей! Не? Кажи здрасти, мамо. А, така. Здрасти, здрасти. Понеже днес ще празнуваме рождения ден на мама, мама и Любо подготвят софрата. А пък ние се любуваме на хубавото време. Днеска е 7 градуса и го дава да достигне до 9. Което ме лично много ме устроива. Ето, слънчево в гранит. Ето и Дари. Дари! Имаме си и 3 котенца. Мацита! Те избягаха мацитата. Маце! Ехо! Ела, ела, виж мацито вътре. Ела да видим мацито. Ето го мацито. Боже, колко хубаво време. Не мога да му се нарадвам. На хубавото време.
Давай, запъна ли самолета? Давай, давай. О! Еха! Давай, карай! Давай насам, Дари! Айде! Опа! Всички се събрахме в чест на рожденичката. Ето е рожденичката. Много благодаря на пълната ми къща. Винаги да ми е такова пълно. Айде, чашите. И на духата и на кътка. Какво са? Какво се случи? Ела в мене. Да, да. Видео! Махайте! Махайте всички! Happy birthday to you! Happy birthday, dear mamo! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. Не, това не е много. Може да ги. Мали колко е дълго. Това е много готино. Да няма още сега. Още, още. Има ли още? Не. Погано. Аз тук много благодаря толкова. За какво ще бъдем? Другата куча сега ще видим. Чакай тох, баба, да видим сега тук. Какво имаме? Ау, и тя ми ще... Ба, тази гримна не ми тя. Добре. Защото ми тя по-дълго. Добре, не ми трябваше, затова те дам на теб. Браво, Олико, изместава. Браво. И аз сега загасете лампата. Добро утро! Днес сме на лека разходка. Туристическа до манастира Свети Атанаси край Черпан. Най-стария в Европа манастир. Обаче има един проблем. Красиво. И ти ще участваш с мама във влогът ми. А то всъщност това ли е най-старата, това ли е най-старата част или там долу е? Трябва да прочетем. О, много красивичко. Задържало с май манастир е затворен. Оф! Оф!
Обаче пък много приятно местенце за отдих. Пак ли ще правя видеа? Ми пак ще правя видеа, како? Как няма да правя видеа? Как ги пращаш на хората? В YouTube как ги пращам на хора? Сваляваш в YouTube и така ли? Къде от тук ще ме? Е, не ги свалям, аз ги качвам в YouTube. Дари, ми ела да кажеш здрасти. Аз там дойдох, те изчезнаха. Е, оттам ще е хубава гледка. Антон е тука. А, тука на борчето ли си? Откъде ги намерихте тези ръчички? На-на. Айде, ей, там. Ела на слънчете. Добре, че ми намерих. Дари. Толкова бяха ръчите. Това дали на slow motion ще е готино? Сигурно. Ага. Така ли, на топличко ли сте? Ей, че хубав ден. Айди на батута! Питай ли, бабо, я да видя как ги фаща ток. Я да видя как ги фаща. От какъв ток ги фаща, не знам, бабо. И мен ме хвана ток. Айде бе. Айде, дари, скачкай. Но сега ме хвана ток на ноката. От това малко момиче. Енергично ми. Това произвежда ток от енергия. И ми ето. Значи... Има ми си електроцентрал. Дари, то не е нужно да работи цял живот, че произвежда ток. Давай, скачай! Популечка, популечка, че тя е за теб. Айде, скачай, Дари, скачай! Бати, внимавай. Опа, опа, ла-ла. Гляташ, бабо, тук какво имаш? Бабо. Популечка. Дари. Дари, я виж бабушките. Еха! И сега детският център е отворен. Кой скача? Хайде! Ставайте да скачате! Ама нас много ток не хваща. Айде. От мен ли? Да, от мен, Даренка, или от мен. Така. Мисля, като ние подвижни електроцентрали малко. Опс. Ца-ца. Бамбо, здрасти! Добро утро! Ето е Дарито. Кажи добро утро, маме! Днеска е доста по-студенко и вече последен ден сме на село и утре си тръгваме.
Но дойдохме на разходка сред природата. Ето тук има едно пътче като горичка, много готино. И Леля и Тонката са доброволци да събират буклуци от селото. И сега като видим така хубава гледка, нещо интересно, веднага ще снимам. Общо взето в момента е 0 градуса, но е меко времето, не мога да кажа, че е толкова студено. Минаваме си през разни къщички, кои с хора, кои се причали, няма никой вкъщи. И така, до скоро. Ето малка гледка на това, което виждаме. Честно казано ми напомня на моите детски зими, които сме имали в Смирненски. Ходихме до Марица, до гребната база и там нямаше още нищо, за разлика от сега. Как ти, кажи здрасти? Здрасти. Дойде и край на нашето пътуване. Вече сме на летище София, минали през всякакви проверки и ще чакаме полета. Дари, разбира се, гледа самолетите. Дари, кажи здравей и чао. О, душата ти вече е уморена. Пожелайте късмет да спи. Ще спиш ли в самолета? Да.